Глава 87 – Всевишният. Първи – прославяй пречистото име на Твоя повелител, Върховния. Втори – който сътвори и усъразмери. Трети – който предопредели съдбата на всяко нещо и напъти. Четвърти – който изважда тревата на пъзбището. Пети и го превръща в черно стърнище. Шести, ще ти дадем да четеш Корана, о, Мухаммед, и не ще забравиш. Седми, освен каквото Аллах пожелае. Той знае явното и скритото. Осми, и ще те улесним за твоя успех. Девети, напомняй, ако има полза от напомнянето. Десети, ще си спомни онзи, който се страхува. Единадесети, и ще се отдръпне от това най-лошият. Дванадесети, който ще гори в най-големия огън. Тринадесети, после там нито ще умре, нито ще е жив. 14. Сполучил е онзи, който се пречиства. 15. Изпоменава името на своя повелител и извършва молитвата намаз. 16. Да, вие предпочитате земния живот. 17. Но отвъдният е по-хубав и по-дълготраен. 18. Това е записано в предишните книги. 19. Книгите на Ибрахим и на Муса.